Правителство на малцинството, не на етническото, а на политическото. Дали такава ще е съдбата на следващото Народно събрание и на следващия кабинет? При мен е Цветан Цветанов от ГЕРБ. Добро утро. Добро утро. Честита победа, честити име на всички победители, но този път май не е толкова категорично. Искахте 121 места, имате 84. Това не е ли загуба? Ако започнем и погледнем хубаво цифрите, ще видим, че действително за първи път имаме най-ниската избирателна активност. Ето виждате, това е 48%. Фрапиращо ниска, факт. Но ако погледнем хубаво и разчетем цифрите, ще видим, че във всичките 31 многомандатни избирателни района ГЕРБ печели в 26, 5 остават за Движението за права и свободи. И въпреки всичко, това не е много упрек към вас, господин Цветанов. Не сте успели да накарате хората да гласуват за вас. Момент. Така ще тълкуваме. Най-устойчивата тенденция, която има ГЕРБ през всичките тези 8 години, е да запази влиянието си в всички области и да разширява това влияние в тези области. Цветни са шарени, са обаче толкова цветни шарени в парламента. Само ще ви моля да ги задържате, ако говорите за тях, за да може и камерата да ги покаже. От 27 областни центъра, 25 са за политическа партия ГЕРБ и 2 са за Движението за права и свободи. Тук вече можем да кажем, че БСП прави пълно отстъпление в Перник, Видин, Враца, Сливен и в други областни градове, където те имаха частичен успех 2011 година. Само да ви питам, ГЕРБ ли разгромява БСП или ДПС разгроми БСП? Аз смятам, че е показателно това, което ви казах. И самия факт, че тази таблица, която има в един от вестниците днес, виждате къде е ГЕРБ, къде е ДПС. ДПС си запазва позициите в тези региони, които традиционно си е била първа, а ГЕРБ е увеличила своето влияние във всички областни многомандатни избирателни райони. Или го е запазила със сигурност. Добре, как се обяснявате резултат на ДПС в някои от градовете, където традиционно не се гласува за ДПС? 67 гласа, на евроизборите са имали 600, сега ще проверим на тези избори колко са имали. Как се прави такъв голям скок? Там е отстъплението на БСП, защото там всъщност е политиката, която водят двете партии в ромските махали. Господин Дончев вчера каза скупуване. Съгласен ли? Да, ромските махали. Това е всъщност мястото, където и БСП, и ДПС винаги са били много активни. Само, че господин Местан в нощта на изборите се похвали с ромския вод, но каза, че ромите са гласували за нас. Не каза, купихме ромите. Разбира се, че така се говори винаги, когато минат изборите. Но аз мятам, че все пак трябва да се съобразиме с това, което могат да ни представят съответните контролни органи. За пореден път се установи, че контролните органи не са в състояние да противодействат на купения вод. И мога да кажа, че дори в Хасково, където всъщност имаше определена операция, която беше публично обявена, но не се каза за кого се купуват. А доколкото знаем, това пък е за всъщност позицията и политиката, която искаха да реализират реформаторския блок. Защото знаете, че реформаторския блок заложи не на идеи, не на идеологии в Хасковския многомандателен избирателен район, а заложиха на сина на кмета Георги Иванов и разбира се на бившия кмет на община Димитровград. Едва ли са се докарали 300 000 гласа само от гласуването в Хасковския избирателен район? Не. Гласовете, които имат реформаторите, ако погледнем в таблиците, ще видим, че те всъщност се движат в същото положение, което са имали 2009 година. Само, че избирателната активност е друга. Добре, казвате, ДПС са купували гласове, реформаторите също в конкретния случай в Хасково. Вие това го твърдите. Ще се коалирате ли? Имаше операция, която беше обявена публично и в последствие разбрахме от нашите структури, че това е било насочено към евентуално купуване на гласове в Хасковския многомандателен район. Евентуално или сигурно купуване на гласове? Аз не мога да твърдя дали е сигурно, докато не излезат компетентните органи. Ще се коалирате ли с хора, които купуват гласове? Евентуално. Това, което мога да кажа. Първо трябва да признаем успеха на ГЕРБ, защото за 9-та поредна победа ние показахме, че са най-голямата и най-влиятелна политическа формация в България. В център дясно ние сме безспорният лидер и сами разбирате, че ние ще бъдем и фактора в съставянето на едно бъдещо правителство с министър-председател Бойко Борисов. Само, че лидер с 85 места. Какво 84. Ами ако съберете на втория и на третия, ще видите, че те имат 77. Така че в сегашният парламент тук вече трябва да има национално отговорно поведение на всяка една парламентарно представена партия, защото от тази пъстрота на толкова много парламентарно представени партии, единственият шанс за България действително да имаме национално поведение
в говоренето, което ще бъде в българския парламент и, разбира се, формирането на българското правителство. Господин Цветанов, имате си телефоните, с кого се чухте? Това обаче, което наблюдаваме като тенденция, и аз смятам, че това е неуважение не само към ГЕРБ като най-голямата политическа сила, към нашия председател, но също така към всички тези над 1 милион избиратели, които вече традиционно дават гласа си за политическа партия ГЕРБ. Прекрасно. Господин Борисов каза, че си имате телефоните на лидерите. С кого се чухте през тези ден и половина-два? Не сме се чували с абсолютно никой. В момента единственото, което правихме в нашата централа, е да можем да имаме цялостен анализ на ситуацията, какви са възможните хипотези в бъдещи преговори, които могат да бъдат водени с всички парламентарно представени партии. И вие видяхте, че вчера имахме заседание на изпълнителната комисия, на което взехме решение да проведем разговори с всички парламентарно представени партии. От най-голямата след ГЕРБ, това е БСП, и поредността до последната, за да може действително да кажем какви са нашите цели, какви са нашите намерения, какви са нашите платформа за управление и програма за управление. И се надявам, че всеки, който декларира, че има национално отговорно поведение в 43-то Народно събрание, ще може да подкрепи секторни политики или дадени идеи, които могат да бъдат реализирани с един силен управленски мандат с министър-председател Бойко Борисов. Прекрасно, господин Цветанов. Но казахте за отговорна. Ще ви позволя по-късно. Ако казахте Бойко Борисов, казахте отговорна позиция. Къде беше Бойко Борисов вчера на това заседание? Защо го нямаше? Има го на снимка на първата страница на Вестник Труд около Клисурския манастир. Това, което мога да заявя категорично, че на вчерашното заседание нашият председател беше заедно с всичките колеги от изпълнителната комисия. Взехме решение да направим тази пресконференция. Тя не беше планирана, но видяхме, че има изключително голям журналистически интерес и все пак искаме да бъдем коректни както към българските избиратели, така също и към вас, журналистите, когато има такъв журналистически интерес, да направим тази импровизирана пресконференция. А защо го нямаше Бойко Борисов там? Ами защото така сме преценили. Защото смятате, че във всяка една пресконференция трябва да присъства председателят или ръководството на изпълнителната комисия. Защото за втори път казвате правителство с лидер Бойко Борисов, с министър-председател Бойко Борисов. И това е съвсем логично. Да, то е логично. Това е практиката във всяка една европейска държава. За мен по-нелогично е, когато преди изборите има така едно привидно затишие. След като вече са спечелени изборите, виждаме как в момента почват да се активират хора, които знаем тяхната съпричастност и към бившата държавна сигурност, и към това, което могат да излезат и да говорят, за да могат действително да създават деконструктивно поведение в публичното пространство, но не и да търсим точката и формите, по които можем да търсим обединение, за да можем действително да реализираме един управленски мандат. Приемете го и на националното съгласие, защото България в момента е в изключително лошо финансово състояние. България в момента се лишава от възможността да ползва европейските фондове от новият финансов програмен период, който започна на 1 януари 2014 година. България в момента, мога да ви кажа, че 2014 и 2015 по този начин, по който се правеше политиката на Пламен Орешарски, загубихме възможността да ползваме средства от оперативните програми. Това е огромен проблем, защото това са единствените гарантирани свежи средства, които трябваше да започнат да бъдат усвоявани от 2014 година. А в момента мога да кажа, че 2014 и 2015 ще бъдат нулеви за България поради точно това, което ни причини това правителство на Пламен Орешарски. Ще разцепи ли ГЕРБ реформаторския блок при влизането в Народно събрание? Ще водим разговори с всички парламентарно представени партии. Няма да зависим от реформаторския блок, а ще направим действително широко парламентарно мнозинство, за да може действително да няма извиване на ръце и да няма поставяне на условия, които са нелогични и невъзможни в условията, в които се намираме днес. Вече има поставяне на условия. Радан Кънев съм си изварил цитат, но всъщност цитатът е много ясен. Това е мнение на Радан Кънев. Ако той продължава да има подобно поведение, ние ще разговаряме с лидерът, който е на реформаторския блок, защото ние в момента не знаем кой ги представлява. И там вече ще се реши дали ще подкрепят или не. Но ние няма да правим компромис с подобни условия, които ни се поставят. Да очакваме разцепление при реформаторите. Това разбирам. Не смятам, че трябва да очакваме разцепление. Как приемате изказването на господин Лукарски, че по време на предизборната кампания общо взето ви е ползвал името до господин Цветанов, вашето случая, като плашило да сплаши и да каже: ние с Цветанов не искаме да управляваме, само и само да консолидира вод за реформаторския блок? Много са хората, които използваха подобна пропаганда по време на кампанията.
Винаги съм казвал, че в една кампания не трябва да се минава границата на невъзможността след това да си говориш. Хубаво е, че той прави едно откровенно признание за това по каква форма и по какъв начин използват политиката, за да могат действително да наложат техните си идеи. А ние правим друго. Ние правим позитивна кампания, правим множество срещи с българските избиратели, Значи да разберем, че сега ще управленски модели. Сега ще се простите. Това ли разбирам? С повечето партии ще се простите за всичко наговорено преди изборите и ще направите една хубава коалиция. Не бих казал, че ще си простиме, но смятам, че имаме много по-важни цели и личното трябва да бъде на по-заден план. Затова казвам, че трябва да има стабилно управление, защото България е пред една огромна криза, която може да продължи с месеци, с години. И ако ние не седнем и не си говорим в българския парламент, смятам, че това ще бъде много негативно за всички политически партии, но най-вече за българското общество. Господин Цветанов, позволете ми бърз прочит на възможните комбинации. ГЕРБ, БСП. Това е невъзможна коалиция. Значи, нека да бъда точен. Коалиция между ГЕРБ, БСП и ДПС е невъзможна. Разговори ще се водят с всички парламентарно представени партии, защото беше заявена подобна позиция, че ще подкрепят тогава, като няма какво да се... Защото трябва да преодолеем този реваншизъм и това агресивно поведение, което беше наложено в 42-то Народно събрание. Смятате ли, че е нормално, когато отиваш в българския парламент, винаги да се очаква някакъв сблъсък, а може би някой очакваше да има и физически сблъсък, между основните политически формации, които са в българския парламент. Нека все пак, когато влизаме в парламента, да прочетем отгоре надписа "Съединението прави силата", да намерим възможност да си говорим, да търсим по това, което можем да реализираме заедно управленски идеи, Аз не виждам защо ще се срещате, като в крайна сметка няма да се колирате. Знаете ли защо ще се срещаме? Защото има важни приоритети. България има ли друг възможен път, освен европейския? България трябва ли да постигне консенсус по реализирането на секторни политики, от които да се възползваме от европейската солидарност? България трябва ли да бъде част от НАТО и от Европейския съюз? И евроатлантическите... Разбира се. Да, но тук се доближавате с ДПС много. С господин Първанов, какви отношения сте? Не бих коментирал, защото те не са никакви, ако мога да кажа. А Бойко Борисов и господин Първанов? Смятам, че също са никакви към настоящия момент. Биха ли станали някакви към един следващ момент? Разговори ще се водят с всички парламентарно представени партии. Нека да не ги разделяме на реформаторски блок, нека да не ги разделяме на АБВ, на БСП, на ДПС. Ние водим разговори с всички. Ако имаме възможност да съставим правителство, което да бъде устойчиво, да бъде стабилно, с парламентарна подкрепа, която да ни даде възможността да реализираме управленски идеи, ще реализираме мандат. Откъде виждате? Патриотичният фронт част ли от това? От тази парламентарна подкрепа? Това, което заявиха публично, аз смятам, че те може би се държат най-национално отговорно. Защото те казаха, че ще разговарят с всички и ще подкрепят, ако това са добри политики за страната. 84 места за ГЕРБ и колко са за Патриотичния фронт? Колко правят в момента тази нямам проста математика? Правят около 110. Какво означава правителство на малцинството? 84 мандата на ГЕРБ и управлявате самостоятелно с подкрепа на други партии? Това ще можем да... Или повече? Това ще можем да го дадем като отговор, когато бъдат проведени всички разговори, за да видим дали ще имаме разписани коалиционно споразумение с всички тези, които ще се присъединят към реализирането на този управленски мандат, или просто ще има парламентарна подкрепа за определени секторни политики, които ние също ще ги разписам, за да могат да бъдат публично оповестени пред българската общественост. Искаме да заменим задкулисието с прозрачност, искаме да заменим хаоса с отговорност. Да, но ако няма разписана коалиция, всичко означава, че са тайни договорки. Затова смятаме, че най-отговорният и човека, който може да бъде натоварен с най-голяма отговорност в едно бъдещо управление, това е министър-председателят Бойко Борисов, който се надявам, че ще бъде избран от българския парламент. И разбира се, да можем действително да отговорим и на всички тези негативни коментари, които се правят по негов адрес към ГЕРБ, защото целта беше на всички да унищожат ГЕРБ. Защото никой не искаше да има партия, която да бъде независима. Никой не искаше да има партия, която да може действително да реализира управленски мандат и да се народът е решил каква партия ще има и колко места ще има ГЕРБ. Народът е решил. Народът е решил, защото в момента мога да ви кажа, че последните 3 парламентарни избора, които са проведени, в които участва политическа партия ГЕРБ, 2009, 2013, 2014, ГЕРБ печели над 1 милион гласоподаватели, дават подкрепата за нея и ГЕРБ увеличава своето влияние в областните центрове и в областите в градове. Казахте го в началото. Няма ли да станете същите заложници, като господин Орешарски, на тези игри на кворум? Един път имате, друг път нямате, трети път не е ясно. Само да ви обясня и това, което сме го казали многократно.
ГЕРБ няма да участва в това управление като самоцел. ГЕРБ ще участва в едно бъдещо управление, само и единствено, ако можем да реализираме управленски идеи и управленски намерения. Това е, което можем да направим и за това ние винаги ще бъдем искрени и затова ние се надяваме на тази искреност да има и от нашите политически опоненти. Защото, вие казвате, че няма да се коалирате с ДПС, обаче господин Местан каза, аз ще ги подкрепя, дори без да сте искали видимо това от него. Това не е ли нож в гърба? Защо? Ние няма да формираме... Вижте, ако всички останали, даваме една хипотеза, ако всички останали парламентарно представени партии кажат, че няма да заявят подкрепа за ГЕРБ и господин Борисов внесе състав и структура на Министерски съвет за одобряване от 43-то Народно събрание и тя бъде подкрепена само от Движението за права и свободи, Борисов на следващия ден си подава оставката. Това трябва да бъде ясно. Ние ще правим правителство с министър-председател Бойко Борисов и това е единственият възможен вариант, защото няма парламентарно представена партия, която може да състави правителство в този парламент, освен ГЕРБ. Въпрос, ако е подкрепено от ДПС и от Патриотичния фронт? Пак сте в шах и мат. Аз казвам какво ще направим в тези разговори. И казвам с кои не бихме получили тази подкрепа, от кои не бихме получили тази подкрепа, за да съставим правителство. Но разбира се, ще водим разговори с всички парламентарно представени партии. Със сигурност. Ние ще следим тези разговори. Вие ще влизате ли в изпълнителната власт? Защото този въпрос постоянно ми го задавам. Постоянно ви го задаваме, да. Аз мога да ви върна за това, което казахте и това, което наблюдавам в ваши репортажи, които излъчвате, за това какво се е случило в управлението на ГЕРБ, каква полицейщина имало. Нека да ви върна, когато съм идвал в това студио, когато бяха ваши колеги, които сега в момента са в друга телевизия. Знаете ли, че когато имаше отвичания в България, имаше 18 за 2 години в управлението на тройната коалиция с министър Миков. Когато беше разбита тази група, когато бяха задържани тези лица, които бяха осъдени на първа, втора и трета инстанция, когато бяха задържани тези групи, които скимираха устройства, тези групи, които тормозят българското общество от тежката организирана престъпност и разрастващата се битова престъпност, разберете, това е признание, което е получила ГЕРБ. Разбира се, че има още какво да се направи, но мога да ви уверя, че това, което сме направили в сектора за сигурност, беше най-доброто през всичките тези 25 години преход и най-лошото, което се случи в сектора за сигурност, беше в управлението на Пламен Орешарски с разбиването на сектора за сигурност, което всъщност води до своите тежки последствия в бъдеще време. Питаме ви последен въпрос. Питаме ви за това дали ще сте министър отново или не, защото ГЕРБ и Бойко Борисов в частност са притискани всеки път. Цветанов да го няма, Фидосова да я няма, този онзи да ги няма. И тогава вече може да говорим за някакъв вид споразумение. Мога да ви кажа, че това е желанието на медиите да го правят. А това не е желанието на структурите. Господин Кънев го казва, реформаторите го казват, не го казвам аз. Ние се съобразяваме с над 1 милион гласоподаватели, които са дали за ГЕРБ. Така че това, че Радан Кънев, който представлява една малка част от тези 280 хиляди, които са дали подкрепата си за реформаторския блок, това е негово право. Това е силата на демокрацията. Но това, което ние ще направим, е, че ние няма да предадем тези над 1 милион български гласоподаватели и ще излъчим министър-председател Бойко Борисов, който ще има правото да състави Министерски съвет и ще предложи структура за функция на Министерски съвет. Ще оставите ли хора от сегашният кабинет служебен в следващото управление? Смятам, че подобни въпроси могат да бъдат задавани, могат да бъдат дискутирани, след като приключат всички преговори с всичките парламентарно представени партии. Добре. Но това, което все пак ви моля, нека да даваме заслуженото, както на постигнатото от политическа партия ГЕРБ и вашите събеседници, когато идват, нека все пак да им обясните, че те са имали реална възможност да участват както в избори, така също да участват и в съответните политически послания, които се дават и в предизборната кампания. Добре. Визирам Иво Инджев, който вчера го видях и в ваша телевизия или в някаква друга, където в лице, да. Говореше толкова небивали неща, които смятам, че отдавна вече българските граждани не се интересуват. Хубаво, че имаме свобода да даваме думата на всички, който опровергава и който да говорят, разбира се. Това, което мен ми беше интересно в финала на разговора, може би с това ще приключим, народа най-вероятно се пита как толкова партии ще разделите баницата, защото става въпрос за баницата
работата на властта. Когато бъде прозрачно, обществото ще знае какво всъщност се говори и какви ангажименти се поемат. ГЕРБ поема ангажимент само и единствено да реализира успешен управленски мандат, да можем действително да изведем държавата от тежкото финансово-икономическо състояние, което се намира днес, и да дадем добрата среда за бизнеса и добрата среда с усвояването на европейските средства, които също ще дадат по-добра среда в регионите и развитието на съответните общини. Благодаря. Благодаря ви.